Бях на матч от европейските турнири и когато съперника вкара гол, се стигна до напрежение, защото ние бяхме в трибуната, където са домакините. И отгоре над нас имаше фенове и на съперниковия отбор, които издразниха останалите фенове и се стигна до конфликт с обиди, псуване, обаче не се стигна до насилие и побой. Не мога да ви отговоря, не знам, може би защото феновете са се издразнили, че те не трябва да бъдат там, където са домакините, а трябва да бъдат в трибуната за гостите. Охранителите се намесиха и ги преместиха в трибуната за гостите и се успокоиха хората. Да, матч ще продължи нормално. Аз на първо място няма да им обърна внимание, ако продължават, сега мога да им отвърна с някоя дума. Не бих им посегнал нещо. Бих им казал да спрат да ни обиждат, защото не ни е приятно. Според мен е невъзпитано да ги обиждаме, защото те са хора. Имаше един матч, играхме на един турнир и феновете само ни псуваха нашия отбор и не трябва да се държим грубо с тях, защото на този свят всички сме равни и всички сме хора. И не трябва да се държим лошо с тях, защото те са част от нас. Аз бих се отдалечил от физическото насилие, за да не попадна и аз там и да се нараня. Например, на голям матч, като отидем на някои български отбори или чуждестранни, доста опасно на тях и може би малко ме е страх да не бъда наранен. Учат ни да не им обръщаме внимание, да не реагираме по възможност. Преди 1-2 години имаше матч и тогава атмосферата беше доста голяма, защото в последната минута отбелязаха гол и останаха така в Б група и всички фенове станаха на крака и се радваха. Имаше бурни аплодисменти. Според мен трябва да има музика, за да мотивира футболистите, като загряват. Обстановката да бъде по-добра. Според мен мажоретки трябва да има.